разговор за амбициите, мечтите, плановете и пълната промяна продължаваме да водим. Лили, ако на някой много му се иска да си промени живота с един по-свободен, по-спокоен, по-лек и щастлив, обаче за целта трябва да направи всички тези стъпки, които ти каза, да отдели време за размисъл, за да открие себе си, да намери необходимата емоционална и финансова подкрепа, време в което да инвестира в себе си, евентуално в новата си професия, която ще изисква различна квалификация от вече установената. Това е свързано и с личностна промяна при всички случаи, т.е. намесени са терапевти, намесени са близки хора, сходна среда, както ти каза. Изобщо стават толкова много неща, които ние слагаме на карта, т.е. ние обръщаме гръб на целия си досегашен живот, всичките си навици, всичко сигурно. Сигурността в държава като България по принцип е някаква илюзия, още повече когато решиш всичко да загърбиш, за което цял живот си се борил. И ти носи немалко блага. И в един момент просто трябва да обърнеш гръб на това, за да гониш някакво мнимо щастие. Как да се хванеш за гаранцията, че накрая то ще се увенчае с успех и ти ще получиш това, което искаш? Няма гаранция. Ужас. Ужас. Няма гаранция. От друга страна не бих казала, че загърбваме всичко, което е било до сега. Напротив, дори да искаме да преминем в ново поприще, нова професия, нова организация, с нова заобиколна среда, ние може да използваме старите си така наречени преносими или универсални умения. Тоест, ако излезем малко над конкретиката на длъжностната характеристика и задачи, които сме изпълнявали до сега, и отидем на едно по-високо генерално ниво, вместо правене на справки, да речем, определен вид, ако това сме правили до сега, организиране на информация или анализиране и вадене на изводи от информация, ето ви едно по-високо ниво. Ако сме добри в това и сме били добри в настоящата си компания, ще бъдем добри и в следващата. Малко време ще ни трябва да навлезем, нали? Но след време ще бъдем добри, защото това вече го има в нас. А ако носим така, отговорност че... за и други хора, освен за себе си. Обикновено носим отговорности за други хора. И ако но, знаете, се провалим накрая. Не случайно има приказка, има човек знае и 2 и 200. Самата аз в деня, в който се разделих 2014 с бившия ми работодател, добра компания, добра позиция, не беше лошо, просто аз се промених и вече бях различна, исках нещо различно. Отидох и се записах на трудовата борса, където взимах някакви пари, които, нали, разбирате, и си казах, Боже, нали, какво правиш тук? Самата аз съм го преживяла, но от друга страна, като си представих, нали, какви неща ме очакват, ами, лиших се за година и половина от почивки, лиших се за около 2 години от някакви други по-скъпи неща, които правих. Забавихме малко ремонти, които предстояха. Разбира се, партньора ми беше до мен, за което съм му благодарна. Тоест, къде нещата се случиха малко. Къде ги намирате тези партньори, късметлики сме тук. Уважаеми зрители, 0889-48-03, 0889-48-05 за партньори, готови да подкрепят жената до себе си във всичките и начинания, импулсивни решения и пориви на душата. И обратното, ето сега ми подсказва режисьора, и обратното, нали, подкрепящи партньорки. Точно предполагаме, така. Да, защото... аз си забравих мисълта, защото се развълнувах, като чух, а да, твоя партньор, Силвия, когато разбра, че от шеф ще ставаш психолог, знаем повечето мъже как гледат на тази професия, нали, малко абстрактна, не ви ли каза, бе ти... Ами не, подкрепиме. Моето момиче, добре. Дори аз започнах да уча психология в Бургас, което беше свързано с едни нескучаеми пътувания по 7 часа, за да отида да си взема изпита в Бургас и да се върна. Слава Богу, това беше събота и неделя, така че аз моите уикенди, нали, все още работех, ги посветих на това, аз да изучавам психология и да ходя и да се връщам. Винаги съм имала пространството в една връзка, това е много важно. Човек да има пространство, да бъде себе си. Ако някой тук му ограничи пространството... Тук сега ни трябваше и Наталия Кобилкина да ни даде няколко съвета за намиране на такъв партньор и свързване. Няма проблеми. Ние, тъй като в центъра, в който аз работя, имаме колежка, която се занимава точно с връзките. И това нещо е нещо, което тя винаги обучава хората, които идват при нас, защото ние имаме групи такива, в които хората идват и питат как да си намеря половинка, как да бъда щастлив в личния си живот. Обаче не само търсят някакъв много лесен и бърз начин. Аз ми ле, как да си намеря половинка, малдиста, за утре и...
Доверявате се на една фармацевтична компания, взимате едно хапче, отваряте го, случва се чудо, излиза мъжа мечта и вие сте много доволна. Ето, супер, нали, фармацевтичните компании това предлагат винаги. Удобство. А ние психолозите караме хората да работят върху себе си и ги променяме, което е абсурдно. По-добре е, нали, в смисъл да си вземем хапчето и да знаем, че сме си свършили работата. Хапчета. Ами сигурно има, точно, не знам. Точно, някой може да ги изобрети. Що се напъваме да работи? Зрител на телефона, здравейте, как се казвате и откъде сте? Добър ден, казвам се Пламен от Велико Търново. Как ви провокирахме да ни се обадите, Пламен? Ало? Да. Ами, провокирах за темата, която се води за работата, как се сменя работа, за това се обажда. Слушам, вие имате мнение или въпрос? Имам мнение и защо не е въпрос? Питайте, вие сте. Моля? Вие сте. Ами, отначало започнах работа в Севлиево, в американски завод. Да видите, за година е помня как се взема здраве. Направо ми измаха здравето за година и половина. След това отивах на трудовата борса, намериха ми работа и мислят как да ме уволнят дисциплинарно, за да направят от затвора. Тук като не си на работа или колко си време, според правилата, да пращат от затвора, да бъдат добре, да няма престъпност. И излязох от затвора, след 15 години съм на борсата. Няма ви кажа колко трудности, колко нещо, докато започна нещо да правя собствено. Сега нещо собствено ли правите? Да, занимавам се с обработвам градини, лозя в моя село, да. Велико Търново. И хората с труд. Виждат, че работи, има ме търсят. Важица. Тоест, в момента сте удовлетворен след всичките премежия, през които сте минал, сега сте удовлетворен от това. Да, предпочитам да работя с лесгара, отколко да ми вземат здравето в заводи разни на инвеститори някакви си. Много ви благодаря, че споделихте. Имаме още един зрител на линия и разговора ни продължава след това. Здравейте, как се казвате и откъде сте? Добър ден. Здравейте. Вижте, мъже ни се обаждат. Да, супер. Слушаме. Аз съм Валентин Сербезов, се казвам. Живея от село Еленово. Не знам дали ме чувате. Много добре. Гледам вашите събеседнички. Това са момиченца, които нямат грам опит в живота. А ти казват. Едната е два ли не супер социолог. Другата не знам каква е. Третата въобще не знам. Аз на ваше място бих се въздържал от квалификации. Не трябва да има един човек, за да стане кадърен психолог? Колко стаж трябва да има един кадърен човек, за да стане примерно водач на... Колко? Вие ми кажете колко. Защото аз мога да ви кажа, че има лекари на по 30 години, които са много добри, и такива на по 60, които... Може ли аз само да се включа и да му благодаря? Може ли да ви благодаря, господине, за това, че ми казахте, че съм много млада и нямам никакъв опит? Това е най-хубавото за мен, само да ви кажа, че имам дъщеря на 25 години, която в момента е лекар, така че... Очевадно е! Супер! Добре, аз пак ви... Имате ли въпрос към нас? Защото аз започнах, точно с... Какво трябва да направим? Да променим статуквото в България, за да имаме петърни управляващи. О, не знам сега. Вие много сложни въпроси. Това са за други предавания аз въпроси. Аз мога да отговоря. Добре, ето, отговаряме ви на въпроса. Всъщност, докато чакаме да ни оправи правителството, се ще си копаме в същата дупка. Тоест, въпреки това, което се случва около нас, което не е много адекватно, което не е много справедливо, което може би не е много европейско обикновено, не само в София, нали, ние на нас тук ни е лесно в нашия розов балон в столицата, нали, извън столицата е много в пъти по-тежко. Всъщност от нас зависи да направим някаква промяна, както предишния слушател, който е излязъл от голямата трудност, в която е бил и е стартирал собствен бизнес и в момента е доволен. Нещата са в наши ръце. Да, може да имаме по-малко възможности, сравнено с
на Запад. Да, може да е по-трудно, но това не значи, че не зависи от нас. Докато чакаме държавата да ни оправи. Или някой друг, да. Или някой друг, все ще сме недоволни. Много ми стана неприятно от това обаждане, но то е много показателно. Доста изводи можем да си извадим, включително и това, за което се замислих, как изглеждаме отстрани. Нали, четири прилично изглеждащи жени, реализирани в своята си сфера, стоят и дават с подкрепа, хоп, от своите половинки. Вече всички си мислят, че те са много богати и вие просто штракате с пръсти и правите каквото искате, докато някой плаща за тези удоволствия и смели решения. Предполагам, че така изглежда отстрани. Да. Не знам дали всеки ще си. Малко коментар по тази тема. Ето, например, на един такъв човек, който се чувства безсилен, без значение дали е или не, той така се чувства. Ако дойде при вас и ви пита какво правим, даже нямам пари да ви платя за консултациите. Какво бихте го посъветвали? На мен ми се е случвало да идват такива хора и аз проверявам само едно нещо. Дали той вярва, че от него зависи нещата да се променят. Ако вярва, нещата ще се променят. Ако не вярва, няма. Да променим вярва, не вярва, ви предлагам с думата отговорност. Абсолютно, за това седи поемане на отговорност, много сте права. Добре, София, ти по време на рекламите ми разказа, че всъщност си била и малко попринудена да промени живота. Аз бях категорично, да, така, не знам дали принудена е така правилната дума, но всъщност давам си сметка как изглежда един такъв диалог отстрани от хора, които нямат поглед върху детайлите, които са се случили на всяка една от нас преди да седнем тук. И това е абсолютно обосновано възмущение, защото истината е, че всеки човек води битка, за която никой друг не знае нищо. Абе, вие споделяте за тези битки. Вие разбирате ли мен какво основно възмущава? Вие всъщност споделяте за своите битки и за своите трудности, но отстрани се чуват избирателно неща и се вадят лесни изводи за пак да свалим от гърба си личната отговорност за това, защо на нас не ни се случва. Има още един зрител. Много е лесно, да, само да кажа, да вметна. Много е лесно да се критикува, не да се гради. Когато човек трябва да се гради нещо, това е последователност от действия, много голяма отговорност, много голям опит. Ако искаме да критикуваме, то е много лесно. Нали? Просто стоим и критикуваме всички за всичко, така че съвсем да лесно. Си чуем, да си чуем. Зрителя, здравейте, как се казвате и откъде сте? Здравейте, Пешев от София. Здравей. Виждам, че дамите намесиха и политиката. Ами промяната, истинската промяна и демокрацията в България дойде в края на 2009 година, повтарям 2009 година, когато изметохме всички комунисти от властта. И виждам, че младите са дами. Че са млади. Дами, гласувайте за хубави хора, а не да правите манипулации в ефир. Ние за хубави хора гласуваме. Винаги, да. Винаги гласуваме за хубави само, че хора. Само, другите не гласуват, защото те не са на власт малко, ама това е положението. Истината е, че винаги можем да направим някакво тотално различно заключение в някакъв контекст. И това е нормално, защото няма как да очакваме, че един човек ще погледне през нашата камбанария, когато в неговия живот той си води своите си неща. И това, аз за това не критикувам хората, които имат негативно възприятие към това, което ние казваме, защото аз мога да си представя. Не мога да си представя през какво минава всеки човек. Въпросът е следния обаче: в този момент, в който ние насочваме мисълта си да изкритикуваме нещо, ние губим време, в което можем да градим нещо конструктивно. Много приятно становище бях прочела чисто психологическо за мрънкането, че всъщност това е най-заменящия отговорността и действието подход. Мрънкам и създавам точно в себе си, оплаквам се и създавам в себе си усещане, че правя нещо. Точно. Това са извинения, да. Които... Дори това го сравняват като наркотик. Човек, ако започне по някакъв начин да се самосъжалява оттам нататъка, защото точно това мрънкане е самосъжаление. Аз от мой личен опит, да, да, естествено. Ако има кой да те слуша, леле, и си се самоопияняваш и много то се развива. Е приятно, но когато, например, си в корпоративния бранш, ако се върнем в корпоративния бранш, през времето, което аз съм управлявала хора, защото аз съм управлявала хора последните 12 или 15 години, затова мога да кажа, че добре разбирам хората, последният ми екип беше 87 човека. Тогава, когато аз искам непрекъснато да съм до тях, нямаше случай, в който аз да отида на работа и някой да не дойде с някакъв проблем, който аз трябва да реша. Това се казва прехвърляне на отговорност. И ако в личния си живот човек постъпва по същия начин, прехвърля отговорността на някой, защото чака някой друг да му каже какво да направи, то тогава той си стои на това място и само, нали, критикува нещата, които вижда около себе си. И това е полезрението.
Искам отново да върна на София, защото те прекъсвам сигурно вече за пети път. Историята ти е много интересна. Всъщност в един момент ти започваш да се чувстваш зле, чисто физически, вследствие на работата си и натоварването, нали така? Ами така, значи първо, чувстването по някакъв начин не идва от някакви външни стимули. Това идва отвътре. Това идва от начина, по който ние възприемаме нещата, които ни се случват. Тоест, когато човек търси да прехвърли отговорността към нещо външно, той се отдалечава и продължава да стои някакси в, така, в една орбита, която няма как да му позволи да стигне до ядрото на, на проблема. Това, което се случи при мен, беше, че аз дълго време бях с нагласата, че трябва да постигам някакви конкретни неща, без значение какво беше материалното измерение на нещата, но търсех външна валидация за това, че труда ми има стойност и че аз самата като човек имам стойност. И всъщност вървях по този път, който е доста видим за всички нас. Приема се, че е нормално да правиш някакви неща, да постигаш някакви успехи и тези успехи гарантират, че ти си стойностен човек, че живота, който водиш, си струва малко или много, но в някакъв момент... И че ти момент... си струваш. И че ти си струваш, да. Това, което започнах аз да усещам, така не беше... Психологическите тези гаделичкания, аз много, много успешно ги потушавах и си казах, да, всеки има някакви неудовлетворения, всеки минава през трудности, това е нормално. Когато аз обаче започнах да минавам през серия неща, които така близо 10 лекари не успяха да диагностицират, когато тялото ми започна да се покрива с спонтанни синини, когато започнах да не мога да спя, когато започнах да не мога да си поемам въздух, когато венците ми започнаха да кървят, едни такива много тривиално звучащи неща, едни такива детайли, които можем много лесно да, така, да обясним с различни външни фактори, тогава си дадох, може би, за първ път сметка, че може би има нещо, което не е окей. И когато мозъка ми блокира и си давам сметка точно колко абсурдно звучи това нещо за човек, който не го е преживявал, защото на мене ми звучеше като глезотия и като лиготия, като едни тези, като тези думи, които обичаме така да сложим като печат върху нещо, което не разбираме. Но когато го преживееш, е друго. И когато аз спрях да бъда способна да осъществявам ежедневни неща, част от работата си, които съм правила стотици пъти, се изплаших искрено, защото никога не ми се беше случвало нещо такова и нямах представа какво да направя. И реално избора не беше избор, а беше единствения начин аз да се съхраня. Добре, имаме двама зрители на телефона. Здравейте, как се казвате, откъде сте? Георги Паварски от Петрич. Да, слушам ви. Кратичко, моля. Чувате ли? Да. Георги Паварски съм от Петрич. Земеделски производител съм, отглеждам 40 декара земя. Добре. Знаете ли какво значи молби и какво значи да искаш своето собствено желание да се изпълни от Министерството на земеделието? Какво значи 40 декара земя, едно семейство от 6 човека да го отглеждаме? И да не можеш да получаваш никакви субсидии. Защо субсидии се дават на големите фермери, на големите земепроизводители, а не на малките? Аз, доколкото знам, има програми и за малките, но в момента изобщо не е тема на разговор, а и не съм се запознавала с този проблем, така че ако искате, останете на линия, оставете вашите координати на нашия редактор и ние ще се свържем с вас. Имаме ли още един зрител? Добре, благодаря ви за това обаждане. Да продължим с Лили. Колко човека, благодарение на теб, до момента са променили професията си? Имаш ли такава статистика всъщност? Ами, може ли? От 2015 година насам, когато преминах така към консултантската си практика, преди това съм се занимавала с управление на човешки ресурси в две международни компании, съм работила с над 200 души, като не мога да кажа, че всички от тях са направили промяна, защото някои хора са повече готови да носят отговорност, други по-малко. Освен това, при някой надневен ред и фокус са дошли други теми, житейски, семейни, по-приоритетни от кариерната тема. Всъщност, около една четвърт от хората, с които съм работила, сме осъзнавали, че те нямат нужда от кариерна промяна. Че те бягат от другата промяна през кариерата. Та, нали, оставали сме кариерата настрани и те така са се насочвали към другите си цели. Мога да кажа, че над половината са направили промяна. Не винаги промяна на професията, обаче. По някой път промяна на формата, под който я изпълняваме, по някой път промяна на организацията
Донесла съм нещо да покажа. Сега ще го покажете. Вземете книгата. Да, това е с истории на хора, които... Всъщност това е книга с истории на хора, които са направили кариерна промяна. Казва се От любов към себе си. Вътре има истории на 30 жени. Избрала съм да бъдат жени, но в следващи издания ще включа и мъже. Вижте, че само мъже ни се обажда. Абсолютно. Дайте да покажем книгата и да чуем последния ни зрител. Здравейте! Здравейте! Как се казвате и откъде сте? Може ли бързичко да кажете, да ни споделите? Много добро предание, правите и много си красиви, много си секси. Така ли мислите? Да, и много добро предаване сте три вини си направили. Значи да не си променям професията, тази си ми отива. Да, много. Добре, добре, благодаря ви много, пак да се обадите. По няколко думи за финал, все пак към хората, които сме провокирали към някакъв размисъл, дали са доволни от себе си и дали не си струва пък да променят нещо, София? Аз много бързо ще кажа, че единственият начин човек да си даде сметка, ако усеща някакъв вътрешен дискомфорт, единственият начин да си даде сметка къде се ражда този дискомфорт, не е да се разсея с нещо моментално, така че да спре да го боли, а да чуе къде, какво боли, по какъв начин, за да може да вземе адекватни мерки всъщност. Аз единственото, което мога да добавя, наистина не да слагаме лепенки на симптома, да потърсим каква е първопричината. Тоест, по някой път недостатъчно добро заплащане, или пък недостатъчно добра среда, или пък недостатъчно интересна професия, това са важни неща, но те са само симптома. Обикновено това, което е в основата, е, че ние гоним цели, които не са наши, имаме критерии за успех, които не са наши, а по-скоро са очаквания на външната среда към нас. И всъщност, когато се обърнем към себе си, по някой път ни трябват месеци или години, за да успеем да се чуем. Тогава идват така и излизат най-автентичното аз, колкото и тривиално да звучи. Силвия. И промяната е прогрес. Спреме ли да се променяме, просто ще останем на едно и също ниво и ще ни задминат останалите. Ние трябва да се променяме, но тази промяна трябва да бъде в съответствие с нашата лична ценностна система. Не трябва да плащаме данък обществено мнение, а да се вгледаме в себе си и да се променим по начина, по който ние желаем. Не специално да си смениме професията, както каза Лили, а да смениме начина, по който ние я правим. Или да си откриеме някакви други неща, които нас ни правят пълноценен човек. Благодаря ви, момичета, че бяхте мои гости и успех с подкрепата на всички, които търсят своето щастие и себе си. Благодарим. Утре продължаваме с женска тема. Ще си говорим за сексуалността. Освен това, наш гост ще бъде професор Емил Паскалев от Александровска болница, началник на клиниката по нефрология. В студиото непосредствено преди протеста си ще дойдат и майките на деца с увреждания, непримирими в своите искания. Бъдете с нас. Сега следват новините. Приятен ден!